Здравейте! Ние сме The Witch Sisters. Аз съм Над. Аз съм Гери. Днеска решихме да направим едно видео относно солта, понеже ние смятаме, че това е един от най-основните и важни неща в магията. И би било редно, ако се интересуват хората, поне да знаят елементарните соли, които могат да използват в тяхната магия. Това видео ще е на български, ще има и английско видео, което ще е на абсолютно същата тематика. Предполагам, че ще ги разграничим в канала. Да, едното ще е в плейлиста български видеоклипове, другото ще си ни върви както нормално. Просто решихме, че това е нещо, което е интересно, че вещиците в България също могат да го използват и е полезна информация. Да, точно така. Общо взето нещо, с което ние сме работили, нещо, с което сме си чупили главите. Да, ние ще споделиме, както казах, основни соли, на която рецепта вие можете да си я променяте. Защото в магията, както сме си говорили с Гери преди, както ще обясниме на вас сега, няма грешно нещо. Вие имате една основна съставка, която на вас ви е важна и трябва да бъде спазена. Другото, какво ще дадете от себе си, е вече много по-важно. На фона на това, може би сега е редно да споменем, че когато правите каквото и да е било, дали ще е сол, дали ще е пречистване, дали ще е някакъв спел, няма значение. По-важно дори от съставките, бих казала е това, което вие слагате вътре в него. Говоря вашата енергия, вашите намерения, вашите желания. Не става с, примерно, да, спанах солта, разбира се, да приемем, че това е спелджар някакъв, бурканче с малко заклинание. Штракнете с пръсти, днеска ти ще ми носиш късмет. Ами не, няма да ви носи късмет. Просто когато го правите, се изисква да дадете от вас. Да, И то да дадете много от вас. Много искрено желание, с чисто сърце, с чиста душа. Това, което мислите, е по-важно от това, което слагате в бурканчето. Вашата енергия, вашите намерения, вашите желания, вашата сила. Аз забърках нещо и то е магическо. Ама и то не работи. Това е следващата стъпка. То не работи и после Петкан ми каза, ама то не работи, защо? Да, защо Петкан ме е излъгал. Да. Не, Петкан най-вероятно не ви е излъгал, просто вие не сте го направили както трябва. Така че за абсолютно всяко едно нещо, дали ще правите пречистване вкъщи, за пречистването, между другото, важи с най-така голяма тежест. Дали ще е пречистване, дали ще е спел, дали ще е какво? Каквото и да правят. Каквото и да правят. Дори рисуването на един обикновен сигил. Винаги трябва да сложите от себе си. Няма да стане с ами аз го надрасках. Една баба на пазара каза. Да, една баба на пазара каза, да. Не става по този начин. Да, абсолютно не става. Дори, деца вика, може да не правите абсолютно нищо физически, с вашата енергия да си постигнете нещата и целите. Всичко останало е помощен, основен материал. Точно помощен, така. Който ще ви помогне за фокусиране, за много неща. Абсолютно, за да постигнете тази златната среда, която аз обичам да казвам, златната среда в магията е да успеете да контролирате вашата енергия по някакъв начин, да успеете да контролирате това, което ви е в главата, това, което си мислите. Може да използвате медитации, може да използвате релакса и медитацията, ако съм честна, е най-добрият начин ти да постигнеш хармонията, която търсиш
Другия вариант е природата. Разходете се Разходете се, навън. да. Ние Разходете живееме, се. да, в такива много тежки заети дни, с много проблеми, неприятности и това нещо ви оказва влияние, а не само Да. магията. И дори мислено да отидете на място, което харесвате. Аз, например, обожавам морето. Да, аз не мога да хода. Нали, днеска се чувствам уморена, да отидем на море. Няма как да стане. Дори мислено може да се пренесете на едно такова място, което ви успокоява, което ви пречиства, което ви зарежда. Да. Останете там 5 минути, 10 минути, 1 час. До момента, в който вие се почувствате добре. И тогава вече действайте. Другото нещо. Ако не сте окей, имам предвид физически болни, психически изтощени, несигурни в това, което правите, или има нещо, което не Не е е окей. като хората, не започвайте да правите нищо. Да. Ще объркате най-малкото енергията, която поставяте на дадено Точно така. място. Ако правите магия за късмет, спел за късмет, но вие сте ядосани, защото на вас не ви върви. Нещо се е случило през Нещо деня. се е случило, да. Скъсала съм си чантата. Пример. Вие ще сложите тази енергия вместо Тази добрата за късмета, която. И после пак ще го има момента, ама това защо не работи? Да, абсолютно. Защо ми действа обратното? Да, или защо ми действа обратното. Вие как смятате, ще ви действа обратното? Затова, наистина, както каза Гей, мислено или има различен вид тракове с релаксираща музика. Има хора, които се почиват на хеви метал. Да. Ако това ви помага, Правете пускайте го. Това, което на вас ви помага да се успокоите, да се почувствате по-добре, да влезете в една такава фаза и никога не прибързвайте с нещата. Никога. Другото, което искам да вметна тук също е, че има определени дни, поне в българската магия и така нататък, в които може да правите тия неща. Всеки ден си има значение, но това е за друго видео и няма как да го включим тук в момента. Също ако вие сте адванс, смисъл напреднали, достатъчно има за ревърс, т.е. за обръщане на точно това, което сте сбъркали. Но и там, Гери го подчерта няколко пъти, много ясно намерение, много ясна енергия, много специфично, насочено, кратко, ясно. Добре, говорите с чат GPT. Ако тръгнете да му обяснявате, знаеш ли на шуренайката, не знам си какво си, той ще отговори грешно. По същия начин е магията. Ако почнете, аз искам, може би такова, тя ще ви отговори грешно. Много ясно и точно трябва да бъде поставено нещото. Да. И аз тук ще отворя и още една скоба. Наталка спомена, че махни се от тук. Да, котешки проблем. Черен. Много е як. Много е як, много е сладък. Спомена, че в България си имаме дни, когато трябва и когато не трябва да се прави нещо. Лично мое мнение, но според мен ще се падне и с мен на мнението на доста хора. Ако някога нещо е много наложително, примерно, изчистване на къщата, но деня, в който трябва да го направите, съвпада с, примерно, след 3 месеца, няма да чакате 3 месеца. Абсолютно. Правите го на момента. Да, когато дойде времето, повторете, тогава ще има и повече сила и повече тежест. Абсолютно, да. Но не чакайте нещата да се сгромолясат върху вас заради един ден. Така че тук отварям скобата. Ако е наложително, ако може да изчакате, окей, изчакайте, не е проблем. Но ако е нещо важно, нещо спешно, нещо наложително, действайте. Да, напълно съгласна с нея. Точно така е. Има неща, които не могат да чакат. Така че първото от мен не ви ограничава, чакате деня.
За по-спешни неща няма как да се чака. Не. Така, нека да преминем към темата. Въпросната сол. Въпросната сол. Изненада не се използва само за готвене. Не става само за телешко варене. Така, първо сме избрали да почнем с... Между другото става за убиване на растения. О, да. Ако си нахвърляш по плевелите... И да, и не, защото в момента са такива изродени, че може да се храни, да се расте и къде ми още малко, защото трябва да порасне. Това като мене фикуса и ракията. Да. Полях си фикуса стария с парвак. Милички я избоя, ама така избоя, че се наложи да го режем няколко пъти. Така че и тя е права. Да. Така, солта. Да, подбрали сме 12 различни соли, които да... Бяха 13, да, точно така. Не, 14 са даже, защото имаме... Добре, нагласи се някъде и спри да ме подбутваш. Той трябва да участва. Той винаги участва. Да. Подбрали сме, че започнем от началото с много по-специфични соли на 4-те елемента. Те са 5, но ние ще говорим за 4-те, защото е отделна тема на разговор, отделно нещо, Петия присъства във всеки един. Да. Петия присъства... Не при всеки един, има такива лоши без такива работи, но... По принцип, да, но... Да кажем... Да, шега. Петия, да кажем, присъства. Да. Знаете кои са елементите? Огън, вода, земя, въздух. Да, изненада, използват се в магиите, използват се доста често, всеки ги работи по различен начин, това не означава, че е грешно, това не означава, че е по-малко вещица от другия, или там, каквото си мислите, няма такова нещо. Моя начин на използване на елементите е коренно различен от нейния. Абсолютно, да. Нито аз приемам това за слабост от моя страна или слабост от нейна страна. Нито пък аз. Да. Даже напротив, аз само ръчкам. Покажите, направи да, нали. Само, че моя начин не е физически. Моя е на психическа основа. И няма как да го покажа, освен ако не вкараме карикатури и анимации и каквото се сетите. Да. Малко трудно ще го покажа. В смисъл, мога да го обясня, но малко трудно ще го покажа нагледно. Да. Докато не е много сладък. Жилото да убиеме човека, това си е огън от всякъде. Оцелее, значи е устойчив на огън. Ще го мориме с вода, примерно. Няма да е с огън. Да. Добре, първата сол, както вече споменахме, почваме за огъня. Това е огнената сол. Кого ще подпалиме? Всъщност, аз много така пропуснах нещата. Може да използваме всякакъв вид сол. Розова сол, ето тук сме получили начиника. Аз преди малко ви показах бурканчето с обикновената сол. Да, или тая морската сол, която всички я познаваме. И даже ние я ползваме специална магия зимата. Слагаме да се топи леда, да се напридиеме. Да. Там е много специална магия. Много специфична. И работи ли? Работи. Работи на още едно място. Киселоземец. Да. Като почнете да правите, там прави невероятни магии. Абсолютно. Невероятни магии. Абсолютно, да. А в такова малко пликче, защото 2-килограмовия чувал няма место на масата. Абсолютно, да. Така, какво слагаме в солта, огнената сол? Сега, имате два варианта. Може да използвате морската сол на кристали, както си е на кристали, може да използвате и готварската сол, която си е по-ситната сол. Грешно няма, стига да не е розовата. Или на кристали, или готварската. Добавяме чили, люти чушки, ето такива. Ето такива парченца. Да, то се добавя, освен на тия флейки, се добавя и на прах допълнително. Басло вече всеки от вас ги има в кухнята в шкафа си. Това нещо. Между другото, билките, които сме подготвили тук, може би като изключиме лавандулата и розата, използваме за готвене. Да. Розата не я използвайте за готвене. Освен ако не желаете прекрасна нощ в помещението, наречено баня. Да. Добавяте си сол, от чилито малко,
пудра или лют червен пипер върши работа, или всичко, което люто имате. Върши работа. Ласаби. Това е много трудно. Да. Да, черен пипер се слага в огнената сол и канела. Използвате, когато искате да направите спел за защита на дома, на човек. Може да направите тая сол като кръгче около самия спел джар, като примерно в тази паничка сте сложили от тая сол, слагате свещичката вътре да си гори. Зависи какво сте да направите, но може да използвате в тези неща. За банишинг, Прогонване. забравям думата на български, прогонване или сгонване на зли духове, като си я направите носите си в малка топичка, в чантата, в джоба. Може и на зли хора, духни му малко в очите и... С това да, там вече е мъртъв. Може да ги съдат за това. Да, не го правете, беше шега. Да, това може да влезе в хаос магията, която вие знаете, че на специалните имаше такава луна. На коя луна ние снимахме шортовете навънка? Ние ги правихме на пълнолуние. Само, че с затъмнение. Точно когато е луната с затъмнение, се води, че реално се получава хаос магия. На специални събития като това нещо, можете да използвате тая сол за хаос магия. Хаос магия означава правиме нещо, но не знаме какво ще излезе. Като подсигуряване. Да. Като подсигуряване може да се ползва солта. Също, сега колкото е ми неприятно да го кажа, това нещо може да се използва и за проклятия. Ами всъщност ние правихме нещо подобно. Не сме проклинали никого. Да започна от тук. Не сме проклинали никого. Правихме си едно като пречистване. Помниш ли с яйцата? Да. Така. Може би по-нататък ще обясним и за това, но пречистването с яйца, това, което ни показаха яйцата, че по нас, да кажем, се хвърляли доста неприятни неща. Да. И всъщност, когато го видяхме това, за да го погасиме, да го потушиме, да го възпреме, използвахме точно тая сол с още малко добавки. Аз споменах ласабито, защото и него набутахме в буркана. Помага при такива... проклятия. Не говоря за силните проклятия, тези, които са... Там вече отиваме на съвсем друга тематика. Говоря за по-леките проклятия, тип джинкс, тип злоуко. Да. Лоши мисли, лоша енергия изпратена към вас. При тия неща помага много ефективно. Така че да, помага при проклятия. Но не го разбирайте, не всъщност ако хвърлиш сол по човек, може и да го прокълнеш с кихане, сърбежи, всичко останало. Течене на очи, сополи и така. Така че, да, може и в този случай да го ползвате като проклятие. Да. Господина, какво учи хората? Не, това беше сега смисъл. Самата сол е за прогонване, протекция, защита, искам да кажа, хаос магията и точно това, което обясни Гери под проклятия, хексинг, това е по-леката като тя го обясни. Леката степен. Така го обясни злоуко. Вие може да се го използвате да си изчистите това нещо с тази сол. Също, което искам да вметна за тая сол, е важно да имате свещичка или запален огън. Защо? Защото това е сол от елементите. Вие черпите енергията от огъня. И това е частта, която аз я правя, но не мога да я покажа. Изтеглянето на самата енергия. Да. Изтегля се енергията на огъня. Да, вие може да ползвате свещ.
аз мога да ползвам и символи и така нататък, но това е моя начин, не значи вие да го правите по този начин. Дърпате енергията на огъня и я вливате в Да, султа. но не забравяйте да благодарите и да му върнете тази енергия. Абсолютно. Ако е огън навънка запален, аз връщам парченце дърво или нещо, за да го Абсолютно. Винаги взетото трябва да бъде върнато. върнато. Да. Аз обикновено връщам с моята енергия, това, което съм взела, връщам, нали, неизползваната част я връщам, плюс частица от моята енергия, която съм отдала. Да. Нали, това е моята компенсация за благодарност, че той ми е позволил да използвам неговата енергия. Така. Наговорихме ли се за следващото. Следващото. Земната сол. Така. Тя също е лесна за правене. Имате сол. Пак може да използвате нормална готварска сол, може да използвате и морска сол. Аз наистина предпочитам да използвам морската сол в повечето неща. Готварската сол... Прекалено ситна ми е. Да, прекалено ситна е. И тук, нали, извън магията, завира се навсякъде. Аз имам добитък. 4 ног вкъщи. Те ближат навсякъде. Знаете, че солта не е особено полезна за... За хората не е много. Ами не е много, ама 3 котки. Като единия е омневор. Това яде абсолютно всичко. Ама абсолютно всичко. Така е. Така, аз искам да съм сигурна, че няма да фанат да изближат нещо, което не трябва. Защото, айде, ако е само нормална сол, дойди. Ама ако вътре си на бутал билки, които са токсични, то го изяде, няма проблем. Така е, много внимавайте понеже всички знаем, сигурно съм, че вие знаете за поръсването в въглите на сол, пред прага, зад прага, под платчето. Когато имате домашни любимци, моля ви, внимавайте с тях, съобразявайте се, къде какво слагате, намерете альтернатива на това нещо. Може би в плитата високо закачени или в нещо, където вашето животинче, домашни любимец не може да ги стигне, защото става или в шкаф, или в нещо, което не може да бъде щупено, защото дори едно стъклено бурканче може да бъде щупено. Разбира се. Отделно, че може да го изяде, може и да се нареже. В интерес наистина това се отнася, ако имате и малки деца. И те пипат навсякъде. Да. Избягвайте неща, които могат по някакъв начин да навредят на животни и хора. Просто избягвайте или го направете по такъв начин, че да сте сигурни, че няма да бъде докопано. Да го кажем по този начин. Да, т.е. умната. Да, умната и много внимателна. Дори ако можете да избегнете работата с токсични, отровни и каквото и да е растения, е най-добрият вариант. Да, знам, че не може винаги да се избегне, но ако можете... Тоест, вие си работете, но опитайте да нямат достъп. Да нямат достъп. Другите. Така, голямо отклонение. Да се върнем на земната сол. Както казах, аз предпочитам да използвам морска сол пред обикновената финната домакинска сол. Пръст. Няма значение каква. Дали от саксия, дали от градината. По принцип е хубаво, нали, пръста да е, как да го кажем, да е чист. И под чиста нямам предвид да няма червейчета в нея. Така, имам предвид да не е градска или събирана някъде около магистрала или нещо от този род, защото, нали, тогава вече си вкарваме допълнителни главоболия. Но, примерно от градинка, някъде където знаете, че не са ходили много кучета или котки или каквито и да е животинки. Или от саксия, ако си гледате растения, обикновено от градинката. От градинката, ако имате, нали, градинка. Така че е хубаво нещо от този род, не да събирате пръст от ляво и от дясно. Да, имаме си компания, част от снимачния процес. Сега, индийско орехче, аз не знам дали го извадих, не го извадих. Всички знаем какво е индийско орехче. Препоръчвам ви да си вземете на прах.
защото цял орех Трудно се премила в първо хаванчето. се премила в хаванчето, зори. Ако ви се занимава, да, вземете, смелете си го, ще мирише много по-хубаво, ще е много по-ароматно, но по-лесният вариант е да си вземете направо смлян, черен пипер се слага и мащерка. Така. Като цяло всичкото това нещо може да го претъркате през хаванчето. Аз, ако трябва да съм честна, не се занимавам. Само си ги обърквам много хубаво съставките. И за какво помага въпросната земна сол? Тя е за добрина, носи ви добрина в сърцето, добрина около вас, привлича хубави неща, може да се използва в магии за късмет, магии за привличане на добра енергия, магии за светли магии. Светли магии. Нали, тук няма едно конкретно нещо. За просперитет може да се използва, когато правите спелове за просперитет или... Да, пак кръгче около... Да, кръгче. Или може да овъргаляте свещичка, зелена свещичка, примерно в тая сол. Ами, тук малко йода може да сложите, за да полепне хубаво. И да си я запалите за късмет, за щастие, self-love. Дори за това става. Другото, което помага с... Тук думата, то не е лечение, ами оздравителен процес на душа, на тяло. Ако не сте окей, може да си сипете в турбичка или нещо, което аз правя. Взимам си малко парченце алуминиево фолио, слагам в него, затопчвам го, слагам го в салфетка все пак, за да не ме дере. И аз имам едно медалонче, което се отваря. Тя е сферичка. Слагам го вътре и си го закачам на врата. И това на мен ми върши работа. Да, като мине един период от време, вече го изхвърлям, защото вече е събрало, абсорбирало и така нататък гадости. И мога да си сложа ново. Ако се чувствам по-добре, не слагам нищо. И другото, с което може да ви помогне, с заземяването. В това, което аз правя, при работа с енергия, заземяването ми е много важна част. Тази сол ми помага при заземяването. Да, тя е земна сол, при мене помага. Дали ще има малко до себе си, дали ще е на бяла свещичка овъргалена в нея, на мене ми върши по този начин. Да, важното е, че работи. Да, това е важното. Много лаваме. Давай на тази. Да, защото имаме да правим и едно, което на английски. Така че да, алчи. Добре, следващата е въздушната сол. Така. Отново ще използваме, аз също като Гери предпочитам морската сол, първо на по-големи кристали, повече негативна енергия хваща, отколкото ситните кристали. По-лесно се чисти, както каза тя, и е по-лесна за използване в турбички, тъй като в някои платове самата ситна сол, която е готварската, пропада и ние губиме част от солта. Така че да. Чистенето после майко мила. Да. Предпочитам, както казах, морската сол. Слагам морска сол, слага се босилек. Ето, ние сме си нагласили тук един. Слагам си босилек, слагам си розмарин. Сега предпочитам сухите билки. Това не означава, че вие можете да си сложите, че не може да си сложите пресен. Можете, разбира се, но имате предвид, че може да мокляса. Мисля, че в сол и честота по принцип запазвам, може да мокляса. Зависи колко важна е самата билка. Не зависи, да. Първо колко е важна билката, зависи в къщи каква влага има и колко... не знаеш като абсорбира света, как става мокра. Да. Ето това нещо може да накара вашата билка, ако е пресна, да мокляса допълнително. Слагам салвия, градинския чай или на английския сейдж. И това нещо използвам при пречистване на къща, на чистване на човек, на мене си, на котка, гълъб, каквото сетите да чистите там.
Използва се също за защита. Може да се използва. Когато гледате на таро, на огледало, на каквото щете, това също може да го използвате като обръч около, кръг около. Може да се използва за баланс. И най-важното за мен е, че тази сол е много мощен помощник, когато има буря навънка. Тоест, въпросната въздушна сол може да се използва при заклинания или магия, когато е буря. Така, другото, което беше интересно за нея е, че ако навънка няма буря, на вас се налага да използвате поради тия спешни причини, които говорихме. Използвате нещо, което замества въздуха. В случая аз използвам перо. Аз имам атаме. Да, тя използва атаме. Да. Селенито атаме имам, аз си го използвам като заместител на въздуха. Да. Вие може да използвате нещо подобно. Да. Обикновено шатаме, перо, нещо, което символизира... Дори самия ви дъх също може да символизира въздух. Самия ви дъх може да символизира въздух. Не е нужно да имате пера, тамета, вентилатори, каквото... Той климатика може да свърши работа. Нали, само че ако ползвате климатика, не използвайте свещи. Няма да ви свършат работа, просто ще гаснат. Добре, следващото. Стигнахме до водната сол. И отново, морска сол. Ще ви пусне. Ще им писне. Писне да чувате думата сол днеска и най-вече може би морска сол. Листенца от роза, лайка, цветчетата. Така, евкалипт. Той е малко по-така интересен. Аз не знам в България свободно растящ евкалипт дали има. Мисля, че няма. Но като цяло може да се намерите в дрогери, такива аптеки, билкови аптеки. Да, или отидете в цветарски магазин. Там има евкалипт. Малки клонки са. Да, може да си вземете. Така, относно евкалипта, имайте предвид, че той също е към токсичните растения, което означава не слагайте в устата, като ползвате. Да, имаме си забавление тук. Черно едно такова галовно. Не си слагайте ръцете по устата, не давайте на животни, дръжте деца далече от това. Като го направите това нещо, измийте си ръцете и тогава пипайте където искате. Така. Това са съставките, за какво може да използвате водната сол, за кораж, ако някой път сте паднали духом и ви трябва някаква подсилка, нещо да ви тласне напреде, или имате проблем с това да направите следващата крачка в живота, използвайте при някое заклинание или просто я носете в себе си. Пак помага при лечение, както на тяло, така и духовно. Да, било със свещичка. Те нещата се преповтарят. Няма смисъл да ги казвам всеки път. Може да се използва в заклинания, които са за поставяне на ново начало. Или както при новолунието, първия ден на новата луна. Това са моментите, в които да си поставите нови цели в живота, то не е думата препятствия, нови начинания, нови идеи. В такъв момент може да го използвате. Когато сте в по-конфликтна среда, това да ви помогне малко да се успокоите, пък да ви донесе спокойствие, мир. Горе-долу това. Къде? Иска да бъде сниман. Не, той просто не сменя. Да, всъщност да, аз говоря, седи при нея. Тя говори, седи при мен. Да. Явно си избира кой да може да го гняти, да е достатъчно свободен, за да го гнятосва. Да, така, следващата почваме с билковете, билкови и соли. Те също са много интересни, също намират доста приложения в магията, във вашите ритуали също. Така, също е канелова сол. Тази сол е специфична, тъй като канелата се използва по принцип повече за просперитет, късмет и така нататък, но тя може да участва също в сол, която е за защита.
Защо го казвам това нещо? Защото ние използваме отново морска сол. Здравейте, морска сол. Напишете, когато ви писне да чувате думата сол. Да. Или морска сол. Да. Добавяте си билки, които вие използвате за защита. Те са доста билки, които може да бъдат използвани. Рецептата е доста така отворена. Вие може да си я подобрявате, както казах в началото. Аз, примерно, използвам комунига вратига пилин или комунига вратига с нещо друго. Доста си ги сменям, според зависи от какво искам да се защитя и какво точно мен, дома или нещо друго. Тоест, според ситуацията аз си сменям нещата. Тоест, тази сол, както другите, търпи промяни, както казах преди. Даже горе в водната вода, за която говорихме от елементите, за да стане по-силна, съм слагала и сребърна вода. Тоест, сребърната вода капки е с цел, ако, да кажем, по някаква причина, някак си с тия вярвания на Хелуин, дойде нещо по-голямо от лош дух. Сребърната вода, както знаем, среброто пази от по-сериозни същества, да го кажем, но това е друга тема на разговор. Добре, връщаме се към канелената сол. Не става за канелени кифлички. Не става, със сигурност. Правите си солта, слагате си канелата, слагате си избраните билки за защита. Ние имаме такова видео, което не го гледа, може да го види. Да, предупреждаваме, че е на английски обаче. Ние ще направим на български за защита по-обширно, може би, но за сега, нали, имаме доста така проекти напред и правиме проучване какво бихте желали вие да видите реално, да ви се разкаже, да ви се покаже, защото ние може да покажем, може да го разкажем. Само тук искам да отворя една скоба. Единственото, за което ще ви помоля, не искайте да ви гледаме, защото аз, например, ако гледам само на близки хора. Тук не става въпрос за пари или за нещо такова. Аз не желая да гледам на някой, който ми е извън семейството. Затова ви моля, поне за това не дейте. Да. Добре, за какво използваме тая канела сол? За защита отново, за късмет и вие може да използвате за привличане на позитивна енергия в дома. Това означава, че вие може да си я държите например, в турбичка, закачена над вратата, под платчето, под прага виждала съм домове, на което прага е подвижен, т.е. една дъска облечена в нещо, вдига се и вие отдолу може да си я държите под това нещо или под стъпалца или нещо си, т.е. трябва да бъде около вратата това нещо, не може да бъде поставено в спалнята или в келера, защото нали, носи какво си не, вратата, това пак е за друго видео, вратата е вид портал и там е важно кой влиза, кой излиза, с каква енергия влиза и излиза. Между другото, заради това, хубаво до вратата да си дадеш метла. Да, метлата до вратата също върши доста тук добра работа. Тук не говоря за някаква грамадна метла. Обърната метла. Може да е малка декоративна метлучка, но пак върши работа. Добре, следващата. Стигнахме ли до следващата? Ментовата сол. Сега, обичам я, защото аз обичам мента като цяло. На чая обичам предимно. Почти всяка вечер, зимата особено си правя заварки с нея. Тя не ме харесва, защото не е по чайовете. Но аз си харесвам, аз си пия от това. Да, един такъв чай мента и не говоря за тия в турбичките. Продават се, тук може да прибегнете до една баба на пазара. Продават се хубави билки. Намерете си това, което на вас ще ви хареса. Аз предпочитам да работя с този тип билки, не от чайовете на пакетчета. И това е. Чай мента или мента и
морска Да. сол. Ако не ви е писнало, морска сол. Така. Смесвате си ги. За какво помага това? За успокояване, за фокус, за енергия по време на ритуал, за присън. Да, тук от всякъде нещо се случва. По време на сън, като си легнете, миризмата помага. Сега аз правя една друга глупост, която не ви препоръчвам да я правите, но като си направя ментовата сол, това го правя между другото и с обикновена сол, когато не се чувствам добре, малко я постривам повече и я затоплям на тиган. Сипвам си я в някаква салфетка или някаква кърпичка и я слагам някъде близо около мен, да мога да дишам от нея. Това на мен ми помага и при хрема, и при главоболия, и при всичко. Може да го пробвате. Това е лесното ментовата сол. Да, следващата е сол с невен. По същия начин, както си правите с ментата, по същия начин е и с невена. Слага се невен и сол. Нищо повече не се нуждае тази сол. Пак използвате за защита, за лекуване, за креативност в магията. Задължително креативност в магията. Следващата е зелената сол. Пак нещо любимо. Аз обичам зеления цвят. Сега. Умръзна ви? Морска сол. Босилек, коприва, копър. Смесвате си го. Това може да го използвате за просперитет, за заклинания, които са за пари, за късмет. То какво повече може да се каже? Ние вече ги изредихме и методите, по които може да се използва. Дали в кръче, дали с свещичка, дали няма смисъл. Следващата. Розовата сол. Розовата сол е една от моите любими, защото това нещо може да се използва за емоционално лекуване. Какво се слага? Пак морска сол, здравей. Розови пъпчици или листенца. Ние имаме пъпчици. Обикновената ботварска сол ще ни съди. Да, тия са пъпчиците, които използваме ние. Но може да използвате листенца, няма значение цвета на розата. Но да имаме сухи листенца. Нямаме сухи листенца, ето ги. Да, те не са червени или розови, както са биле, изсъхват, стават такива, но да, ние си събираме и такива. След малко ще набия някой. Да, добре. Не живееме сами. Да, розови листенца, лавандула, розова сол, която ви показах преди малко тази розовата сол. Използваме за привличане, романс и, както казах, емоционално лекуване. Тоест, вие се чувствате изтощени, преживяли сте лоша връзка, нещастна любов и там какво се сетите, което ви натовара емоционално. Сложете си в паничка, в огнеупорен съд тая сол. Вземете една такава, трябва да бъде розова свещ, като това. Ние сме си имаме различни цветове свещи. И вижте, дори свещите за рожден ден вършат работа. То пак е свещ. Трябва да си оваляте в масло и да си я запалите в тачно. Примерно, това е сота, слагате си я вътре и си палите свещичката. Нека да изгори. Нещо, което знам, свещ не се духа, защото при спел, когато вие си духнете свещичката, вие всъщност нищо не правите. Трябва да бъде или изгорена до край, или трябва да загасите. Да, или с махаме така, или с така, както на вас ви е удобно, дори с лъжица може да... Заради това в повечето случаи се използват по-малки свещички, за да не се налага това да бъдат изгасени. Именно. Ако сложите един голям кютук, ще има да го чакате 5 дена, докато изгори. Аз използвам, щатите използвам едни толкова големи, но малко по-дебелички свещички, които си изгарят сами. В България също могат да се намерят такива свещи. Точно това ще я да кажа. Не съм сигурна дали цената си заслужава. Но тия за рожден ден вършат същата работа.
Така. Стигнахме до лавандуловата сол. Да. Пак по най-простия начин. Лавандула и няма да познаете никога. Морска сол. За какво помага? За релаксиране, за спокоен сън. Пак може да се използва по много начини, включително и този начин, който ви казах преди малко, да затоплите на тиган. Само, че тогава е хубаво малко така да я понатиснете, за да може дори и сухата лавандула да си пусне повече миризма. Слагате в пакетче. Така хубаво е пакетчето да е по-плътно, за да не събирате сол от всякъде. Или както казах в моят случай с многото домашни животни, дето имаме вкъщи, да фанат да се нагълтат с нещо, което не трябва. Изсипвате в пакетче, държите си го, аз обикновено го слагам в интерес на истината в калъвката. Не под възглавницата, слагам го в калъвката, за да не го гоня из леглото. Да. Защото ми се е случвало, сложа нещо и то почва да се разхожда нагоре-надолу. Аз като спя се въртя в повечето случаи. Нали? Къде е паднало под легло, къде е паднало под матрак, къде се завряло някъде. Като дойде момента да го изхвърлям и вече свирано. Да, също може да се използва, когато имате кошмари. Сорта като начин за капан за сънища. Не същото, подобно. Да, подобно е. Да, аз примерно си имам капан за сънища. Те са малко отделна тема на разговор. Така. Сега, останаха 2 вида соли. И то не са толкова 3. 4. Оу! Да. Аз съм дъхта и забравям. Тук сме подбрали. Мислех да ги нареда направо да си избират кой искат да правят. Ние сме подготвили като 4 специални. Това са лунната сол, слънчевата сол, черната сол и тук е вашия избор. Да. Четвъртата сол всъщност е вашия избор. Да. Тоест, при лунната сол се прави, ние имаме такъв шорт в YouTube, ако си спомням правилно, ние правихме, мисля, навънка. Да, правихме навънка. Колко се вижда, какво слагаме там, не се знае. Да, за това решихме да бъде обяснена. Лунната сол изисква лунното цвете или това е на нашите грамофончета обратно. Има едно цвете, което прилича на грамофончето, цъфти в бяло, може да бъде в лилаво пак и цъфти след 4 часа. То е влачещо. Пак като грамофончето е влачещо. В щатите го наричат Moonflower. Тук не знам как е името му. Може би има някакво латинско, не го знам. Разпространено е. Да. Всъщност ние го намираме тук покрай градинката. Да. Ние живеем близко нещо като паркче и дори в самото паркче цъфти там. Да, т.е. не е нещо, което не може да намерите. Не е трудно за намиране, по-скоро проблема е, че не знам как е на български. Да, не знам как му казват тук, защото всеки един регион едно цвете 15 имена. А за латинското име изобщо не се сетихме да го потърсиме. Така, използвам кристали, чипс обаче, натрошени или ако имате камък си го трошите с чука, става абсолютно много трудно. Не го правете. Да, ние сме го правили, имаме опит с това нещо. И мога да ви кажа, че на нефрита измислихме около 15 000 нови имена, нито едно приятно. Да. Така беше. Да. Ето такова камъче, половин час и отгоре. Да, това е една дълга история, като може да разкажем как сме си правили чипс от камъни. И накрая го блъскахме и с паве и пак не стана. Знам, че тогава прокъсахме плата, че бяхме го убили в плат, да не се плат. Да не го нараниме кой знае колко. Да. Плата замина, пръста моя замина. Обаче камъка цял. На нея кръка и замина. Но камъка беше цял. С 300 зора. Но това е в случай, че не намерите чипс някакъв, т.е. или ситни камъченца или нещо, което може да използвате. Така, морска сол, представете си нещо ново ви казвам. И миди или счукани миди или подрод миди, според зависи
никакви нерви имате да го правите това. В смисъл, аз използвам просто строшени миди. Българската мида се троши лесно. Да, внимавайте, защото това реже повече от порцелан. Като го трошите пипате, внимавайте с това нещо. Мидите, които може да си съберете на нашето българско Черноморие, са малко по-леки за работа. Да. От опит ви го казвам, защото съм трошила. Иначе съм купувала едни големи такива бели миди. И една бях решила да я жертвам да стане на сол. Разказа ми фамилията. Смених си фамилията заради нея. Тази сола зареждате под луната и използвате само и единствено за ритуали на пълнолуние. Нито на други, нито за само на пълнолуние. Това е. Следващо. Слънчева сол. Където е луната, там трябва да е и слънцето. Не можем едно без друго. Така, мисля, че се досещате какво има в слънчевата сол. Морска сол. Не думай, не мога да повярвам. Сигурна съм, че не можеш да повярваш. За първи път ти го казвам. В солта морската. Слънчевата сол използваме морска сол. Това вече аз почнах да се обърквам с тая морска сол. Така. Листенца от някакво жълто цвете. Няма значение какво е, просто да е жълто цвете. Слънчев цвят. Нещо, което да е като... Символизира. Да, ще да кажа репрезентатив. Да, с тази дума съм така. Въпреки, че се слагат и слънчогледови листенца, просто може да увеличите дозата на слънчогледа, да го кажем по този начин. Да сложите малко повече слънчоглед. Да. Така. Като кристали, ако ползвате чипс, слънчев камък, цитрин. Морската сол я казах, жълтите цвети я казах, зареждате на слънчева светлина, изберете си един хубав слънчев ден, без облаци, без дъждове, не просто ден като дошъл е деня, трябва да е слънчев ден. Сложете я там да се зарежда, ползвайте си я за ритуали. Така, аз, понеже следва черната сол, което всички знаем, че има много хиляди рецепти, както за тези, разбира се, това са нашите рецепти, които ние ползваме, но това не значи, че вие трябва да ползвате същото. Тоест, вие може да си ги измените по някакъв начин. Ето сега Гери ще ви даде рецепта за черната сол. Така, това е моята черна сол. Знам, че изглежда кафява или червена. Не знам как ще хване камерата. Това е моята рецепта. По нито един начин не ви задължавам да я направите така. Аз използвам морска сол. Тамян слагам, само че един конкретен тамян драконова кръв. Пелин, черен турмалин, чипс. Черният турмалин просто е по-лесен за смилане. Салвия, мащерка и босилек. И тук вече идва голямата работа, защото аз се опитвам да я... Специално нея предпочитам да ми е по-фина. И всичкото това се мели на ръка, защото вече си изгорих един чопър. Защото съм много умна и реших, че ще стане по-лесно. Камък и това не се миксират много добре. Хващате си хаванчето, за препоръчване е каменно и то по-набраздено и почвате да мачкате, да въртите, да трошите и да блъскате в него, докато не добие цвета, визията, консистенцията и всичко останало, което... начинът, по който на вас ще ви харесва. Това е моя начин да си я правя. Пак казвам, аз предпочитам да е така. Това не ви задължава. Реално погледнато, вие само може да смесите тия съставки, да си я сложите в едно шишенце и да ви е готова. Другото, което знам, че много хора използват активен въглен или въглен като цяло, за да добие тази сол типичния тъмен, почти черен цвят. Аз не го правя. Да, слагат се също или пепел от изгорени билки. Да.
Някаква Но пепел, реално дърво. погледнато в пепелта няма да го направи черно, ще даде по-скоро един сивкав, графитен. Да, то реално черно, Да. черно баш не става, Баш става не само става. черно с въглерод, с много вътре, Абсолютно. но иначе Да. не Аз не го правя по този начин. За мен това е моя вариант. Предпочитам да не слагам активен въглен. няма. Ако искате, пробвайте я. Аз я ползвам за защита, като да си сипя малко пакетче и да си нося в себе си. При заклинания може да се използва. Дори при кръг, ако искате да си правите около вас тип защитен кръг, пак може да я използвате, когато правите нещо. Да. Може да си я сложите в 4-те краища на леглото вечер преди да си лягате. Тук пак отварям голямата скоба. Ако имате деца или домашни животни, слагайте на место, където не може да бъде докопано. И така. Но това е моя вариант за черна сол. И на вас ви остава списъка по избор. Да, следващата, последната, която ние пак казвам, ако обясняваме basic или основните, които може да се използват. Има още много соли, които се правят, много неща, които се използват. Вие може да си направите сол по ваш избор, т.е. това означава, че както го чувствате вие. И за каквото ви трябва на вас. И за каквото ви трябва. Вие може да сложите, примерно, за защита, черна сол, бяла сол, камъни, билки, каквото на вас ви дойде на ум. Това, което видва от тук вътре. Абсолютно. За любов може да сложите розова сол, всичко розово, което намерите. Розово, червено. Да. Всичкото е за едно и също нещо. Според зависи какво желаете да правите. И какви резултати искате да постигнете. Да, така че едно ново нещо в магията не е грешно. Това е ново създадено. Да, пак казвам, спазват се основните бейзик нещата. Султа. Тя ви е бейзик. А какво ще добавите към това нещо? Никакво значение. И пак ще се повторя с това, с което почнахме в началото. Най-много зависи това, което слагате от вас, докато приготвяте дори тези прости соли. Така е. Да, хубаво, окей, слънчевата и лунната ги зареждате на луна. Само, че вие реално погледнато трябва да заредите вашите желания. Да, това ме напомни, че моля ви, солта, което използвате за защита, за полегла, за птатата, в един определен период се сменя и се изхвърля, не се използва повторно. Солта не се използва повторно. Тя поема негативните, лошите, гадните, проклетите, каквото искате там го наречете. Тя го поема и вие не можете да преберете в бурканчето. Ами аз сега не ми се прави на ново, ще използвам утре пак. Не става. Няма да използвам. Включително и солта при ритуали, без значение дали ритуал е за нещо хубаво или за нещо лошо. Да, ще говоря на по-нататък и за лошите неща. Да, целта, каква ви е целта от солта? Кръга от солта ограничава негативната енергия да влезе в вашето пространство. Реално това пространство е там, където работите, там, където сте си го пречистили и там, където ще вложите. Така че повторно сол не се използва. И мисля, че това беше всичко. Аз мисля даже, че се и уляхме. Да, поуляхме се един час видео. Съжаляваме за което. Казаме ви... Не, аз по-скоро ще се кажа, надявам се видеото наистина да ви е полезно, да пробвате някои от тези неща и да ни върнете обратно дали това, което сте пробвали е работило за вас. Да. Или евентуално какво сте променили. И да, то нещо работи много, още по-добре. Да, е супер смисъл. Да. Така че много ще се радваме на обратна връзка от ваша страна. Точно така. Добре. Чао. Чао.